И тук няма да се строи отдолу нищо? Не. Поне за сега, да знам. Това, което знаем ние. Той на тези парцела е до тук? До края на фургона. Не са на калкан, тук не може да се очаква, че ще направят. Трябва да има за всеки парко място и играеш. Те няма къде да ги съберат. Значи става въпрос, че тук под прозореца е спасено мястото. Така го... Той беше направен в този вид, ние като започнем да се прави. И вие сте съобразили сте с него. Много е сладък това. Но това е аз, това за Южен Петроград, всички южни са продадени, но всички. Да, това е тук собственичката, иска сама да си говори с това. Горе има етаж, между них. Или кое? Ще ви покажа и нагоре имам един много красив, най-красивият. Има още изненак. Има 2 етажа, а 6 ми е продаден целият. Не става въпрос, че не е на плоча или на покрив тук, си има отгоре. Ние гарант за 20 години трябва да е. Свърши ли? Няма сме живи толкова. Браво, това е хубаво. Я да видя тук сервизните помещения. Има коридорче, има банята е голяма. И спалнята е доста голяма обаче тук. Няма спалня на по-достатъчно. Силно 14 квадрата. 15? Най-малко. Има място и за гардероб, за всичко. Тук са всички екстри си прави аглите. Тая собственичка добре гледал. Имала е набито око, да не е? Тя архитект и строител. Или някой е давал лъкъл. Сега ще се качим на 5-ти етаж да ви покажа какво е. По-голямо е, разбира се.